След като сме сложили силикона, трябва да правилно да дозираме катализатора. Не бива да прекъсва или пък да бъде прекалено голямо количество, така че да се извива като змия. Затваряме. Бъркането е на две части. Едната част поставяме катализатора и 10 на пъти грубо го смесваме. След което основната част го караме да се търкаля, като целият силикон върви през шпатулата. И така за няколко секунди той вече е хомогенен, няма въздух в него и може да си го сложим в принтовката. Обаче не иска да излиза. Света запиша. Гереда. Не, няма сигурно за това. Драгата. Това го реди.